Здравейте, вие сте с Гери и в това видео ще ви покажа стаята, в която аз пия в Испания и новите ми кънки на Сой Луна. Ами нека да започваме. Започваме от бюрото. Това е стаята на моята кака. Както виждате, имам и други неща на Сой Луна. Това съм го правила аз лично сама. А това съм го купила. Ето го леглото и шкафчето. Ето тя има много плакати и разни такива неща. Ето вижте гледката ми от прозореца. Ето там далечината, не знам дали виждате, предполагам виждате, ето там. Детска площадка. Ето тук, това е паркинг. Защото, както знаете, съм в Испания от предишното ми видео, както пътвах със самолета. Добре, нека да дойде дългоочаквания момент, предполагам за вас, защото аз вече съм ги отваряла, но сега ще отворя кънките ми на Сой Луна. Ето ги. Сега ще ви покажа кутията. Ето, размер 38-39. Големи ми са естествено, но ще мога да си ги карам и другата година поне. Ето, вижте долната част на кутията. Отстрани, от горната част, ето виждате Луна и надписа Сой Луна. И ето другата страна. Вижте, тази кутията е направена така да си я носиш. И нали от другата страна кънката, Луна и надписа Сой Луна. Така, сега ще ги отворим. Къде сега? Ето ги моите кънки. Сега ще ги обуя и ще ви ги покажа. Хора, ето ги кънките ми. Вижте, тук има надпис Сой Луна, макар че малко се закрива. Сега ще ви ги покажа и на огледалото. Извинете, че тук просто е малко разхвърляно. И пак казвам, извинете, че тук е разхвърляно. Просто преди това нямаше къде другата да ги сложа. Ето ги кънките. Нещо е много тъмно. Не знам, ще отида да ви ги покажа от татък, обаче там са мама и там е мама, може би ще има и други хора там. И просто телевизора работи е малко шумно, затова там няма да ви говоря. Просто ще ви ги покажа как ми стоят. И ето ме сега в другата стая съм. Ще ви покажа как да карате кънките. И тук е тъмно, затова просто не ви показвам на огледалото, защото е едно и също. Но ето вижте, това са кънките ми. Ето, погледнете ги. Снимам това видео, така казано, вече по-късно и е малко по-тъмно. Като карате, трябва да карате леко настрани. И както виждате спирачките отпред, когато карате, спирате така. Ами хора, както виждате тук, както да не повярваш, се светнаха лампите и можете да ги видите. Ето, това е едната ми кънка. Виждате отпред спирачката, колелцата, как стои е тук надписа, не знам дали се вижда Сой Луна.
ето ми другата кънка. Може да се каже, че беше това от този клип. Не забравяйте да ме гледате и другия път, когато ще ви покажа някои трикове с роковите ми кънки на Соя Луна. Сега може да кажем само едно нещо. Ай, чао!